Здравейте! Ето ни в духът на здравето. Зрението е едно сетиво, на което разчитаме изключително много. Няма друг сетивен орган, чрез който да получаваме толкова много входяща информация за толкова кратко време, колкото през очите. В световен мащаб близо 285 милиона души са с някакво нарушение на зрението, като близо 39 милиона са тотално незрящи, а за 80% от случаите, които са довели до слепота, се счита, че би могло да бъдат предотвратени. Зрението прави съществуването ни пълноценно. Понякога обаче допълнителните средства, които използваме за корекция на проблема, създават нови и нови предизвикателства, като дискомфорт, изпотяване на стъклата на очилата, липса на периферно зрение, главоболие. Това е сред най-разпространените странични ефекти от носенето на очила. Кои са съвременните начини за живот без очила? При нас сега са Латинка Петрова, любима театрална комедийна българска актриса, и фамилия Таскови. Здравейте! Много се радвам да сте тук. Здравейте! Сега, Латинка, дамата, първа, към вас един въпрос. Точно преди да започнем, казахте, всичките аплодисменти, които ние получаваме, са актьорите на сцената, са някакси шменти, капели, в сравнение с аплодисментите, които лекарите и техните ръце правят. Всъщност, истинския поклон е за техния труд и техните ръце. Така ли е? Тук заставаш мирно. Да. Защото думи няма за тази благодарност. Няма думи. И си смаян от века, в който се прави такова откритие, че да те върне с детското зрение отново да се радваш на малката тревичка, на малката мушичка и всичкото това да го усетиш отново, както в детството си. Това е гениално откритие. Тоест, вие сега се радвате, както в детството, на малката тревичка, на малката мравчица и на това кристално зрение като децата. Да, представете си, даже приятели ми казаха, много се фукаш, пораснали ти работата, че не поздравяваш. Аз просто виждах размазани лица на 10 метра. И как да обясня? Не става с грим и с напрягане на очите. Даже не става и с очила, защото ги сменям в годините. И стигнах до там да имам 5,5 за четене, 3,5 за гледане, за телевизия, за шофиране. Това ме измъчи страшно много. И един най-приятелски разговор с господин Тасков младши, така без напрягане, без да ме кара, да ме узурпира на всяка цена. Той каза, служи едни лещи и няма да сменяш, защото пък и очилата трябва да са баровски, трябва да са скъпи. Нали, да, така. Има хора, които държат на това. И ето така се случи с мен. Търсейки начина, както вие казвате, кое е разковничето, ако трябва да сме съвсем откровени с зрителите, вчера звъня на доктор Тасков, за да се уточним за ефира. В 9 часа той ми казва, бързам много, защото влизам в операционна. Сега не можем да говорим. Хайде да се чуем след 7. Звъня му в 7, той пак не вдига. Обажда ми се към 7:30 и казва, на мен това ми е живота. Вчера и вие, и двамата, целият ден в операционна. Всъщност, това ли е вашия живот? Да, наистина, това е живота на лекаря, но това е професията, която на мене ми носи радост, която ми носи удовлетворение и най-важното, признанието на пациента, което е смисъла всъщност на нашия живот. Да, ние работим с високи технологии, слагаме така наречените високотехнологични лещи, но същевременно много важна е и човешката страна на нашата работа, защото лекаря на първо място трябва да бъде човек. О, да. Явно те го усещат, защото, както и Латин каза, поклон. Сега говорим за приемственост. Тук става въпрос за кое поколение лекари? Ние в момента в болницата работим второ и трето поколение лекари. Моя баща беше офталмолог. Аз го наследих. Двамата ми синове, това е големия Георги, имам още един Тодор, които в момента вече почти 10 години са на полето на болниците. Прекрасна приемственост. Тоест, имате възможност да проследите цялата динамика, всичките открития в високите технологии. Какво ново през последните 5 години, да кажем? Кое е това нещо, което ви прави впечатление в областта на авангардната офталмология? Така, ние наистина много говорим за авангардна хирургия, но аз искам да кажа първо няколко думи за нашата специалност. Да. Очните лекари сме призвани да лекуваме пациенти от тяхното рождение до най-дълбока старост. Тоест, ние офталмолозите сме и педиатри, и гериатри. От друга страна, ние лекуваме с консервативни методи на лечение, също така и оперираме. Значи, ние сме и интернисти, и хирурзи. И от трета страна,
може би най-голямата разлика от останалите специалности, ние лекуваме болни хора. Такива, които имат нарушение на анатомията, на окото и придатъците му, но ние лекуваме и здрави хора. Защото хората, които имат нужда от очила, те не са болни. Те практически са здрави колко хора. интересен ракурс, да. И основното, на което е насочено всичко, което се прави в последните години, е да се премахнат очилата на хората. Защо трябва да се направи това нещо? Да. Очилата по принцип се водят като второто по значимост откритие в историята на човечеството след печатната машина. Печатната машина е първото, очилата са второто. Печатната машина съхранява информацията, а очилата правят хората равни да прочитат тази информация. Да. Но очилата са една зависимост. И има много интересни данни и резултати. 65% от хората в развитите страни имат нужда, и не само имат, но носят очила. 80% от тях обаче не искат да ги носят. Защо не искат да ги носят? Защо не искат да ги носят? Някои от основанията са чисто човешки. Не толкова Латинка суета. подсказва суета. Може би за някои дами това е аргумент. Да. Значи, жените дават данни, че не искат да носят очила, защото не могат да се гримират. Значи, представете си, че ако има очила, една жена не може да нанесе грима. Да. Ако ги махне, пациентки са ми споделяли, не могат да видят къде да се гримират. Така е, така е. Мъжете пък не искат да носят очила, защото се притесняват от дамата в ресторант, когато трябва да прочетат меню и да й предложат, не искат да слагат очила. Има редица професии, при които носенето на очила е невъзможно. Това е, например, пилотската професия, професията на хирурга, защото един хирург вече измил ръцете си, няма как да слага и да маха очила. Да. Артисти не могат да изиграят някои роли с очила. Спортисти няма как да играят някои там също видове спорт. Но едно интересно нещо е, че козметичният дефект на очилата е на последно място от всички възможни причини да се махат очилата. Тоест, хората не смятат, че очилата са загрозяващ елемент. Те ги приемат даже като красив аксесуар. Но очилата страшно много им пречат. Просто реално затрудняват истинското реално ежедневие. Пречат в ежедневие. Намаляват зрителното поле. Много важно. Намаляват. Човек има 170... А това може да стане опасно. Да. В един момент това може да стане. Това е опасно, особено за шофьори. Да. А те се сменят в годините диоптрите. Да. И аз искам да кажа, при моето чудо, което се случи, се оказа, че по време на операцията те са открили вътрешни пердета и са ги изтеглили. И ми каза доктора, можеше да сменяш диоптри от тук нататъка, да слагаш Сваровски, да махаш скъпи, нали, рамката все пак трябва да бъде аксесуар, украшение. И въпреки това нямаше да можеш да виждаш спокойно, защото има вътрешни пердета. И всъщност това, което те правят за хирургията, както обясни доктор Тасков, да, това е хирургическа намеса и се изтеглят тези пердета и след това се полагат лещите. Аз съм за това, за тази революция. Добре, разкажете ни сега за тази революция. Съвременните начини за корекция, за един живот без очила, за корекция на диоптрите, какви са? Окото представлява по същество една перфектна оптична система. Да. Благодарение на роговицата, която има пречупвателна сила около 40-45 диоптера, и на лещата, която има пречупвателна сила около 20-25 диоптера, светлината много точно се фокусира върху ретината и ние възприемаме образите на заобикалящия ни свят. Съответно, можем чрез въздействие върху роговицата и върху човешката леща ние да коригираме съществуващи диоптрични несъвършенства на нашите очи. Практически всички хора над 40-45 годишна възраст имат нужда от поне един чифт очила. Всички хора, да. Защото с течение на времето... Да, това се дължи на едно нарушение на един механизъм на окото, който се нарича акомодация. Акомодация е способността на окото да се нагажда така, че да осигури ясен фокус. Т.е. човешката леща да променя формата си, за да осигури този ясен фокус. Когато имаме такъв проблем след 40-45 годишна възраст, ние се нуждаем вече от една нова съвършена леща. И каква може да е тази съвършена леща? Каква може да е? В съвремието тя се нарича мултифокална, т.е. съдържа в себе си множество фокуси. И тези лещи осигуряват едно перфектно зрение на трите основни дистанции, които са близка, средна и далечна дистанция. Защото нас в ежедневието често ни се налага, нали, на различни дистанции да работим. Нали? Шофиране, гледаме, четем. Компютър. Да, таблото на колата е средна дистанция. Взираме се в любимите очи, нали? За близка дистанция. Абсолютно така.
Тези лещи работят на един физичен принцип, който се нарича дифракция, като някои модели допълнително са и аподизирани. И новото при тези лещи е, че ние вече ги поставяме чрез лазерни технологии. Добре, значи методите, доколкото разбирам, са два. Така ли един вариант с лазерни, други с мултифокалните лещи, да ни ги разясните още малко и да поговорим кой е показан, има ли някаква възрастова категория, кои пациенти са показани за едната методика, кои за другата, възрастта е ли някакъв вододел под и над 40, слушам, че говорите? Възрастта е вододел до такава степен, че при млади хора, когато този принцип на акомодация е запазен, ние препоръчваме извършването на лазерна корекция на зрението. Защото тонуса на мускулите все още по някакъв начин е съхранен, нали? Точно така. Тонуса на мускулите и структурата на лещата не е променена от времето. Да. Заради това ние тогава променяме пречупвателната сила на роговицата и тези хора имат независимост от това отново на всички дистанции. Да. След 40-45 годишна възраст, когато тези мускули са отслабнат и самата лещ стане по-ригидна, по-твърда и не може да променя формата си, ние имаме нуждата да подменим вече човешката леща. Какво говорите за диоптрите? Какво да кажем за астигматизма? Както казваме, нали, астигматизма е нещо като диоптер на лек градус. Колко е важно, много прецизна да бъде корекцията. Там какво правите? Точно така. Астигматизма е нужда от диоптер, който се поставя на съответния градус. Той може да бъде астигматизъм свързан с късогледство или астигматизъм свързан с далекогледство. Принципите на лечение са същите, както при отстраняването на стандартните сферични аномалии, които са късогледство и далекогледство. С няколко думи, значи споменахме тук, че имаме лещи, имаме и лазери. Лазера, съвременния, за който ние искаме да говорим и който искаме да обясним на хората, е наречен фемтосекунден лазер, е част от операцията, с която се поставя леща. Аз искам това да обясня. Да. Това е оперативна техника и с този лазер се извършва практически половината операция автоматизирано, без възможност да стане някаква грешка от ръката на хирурга. Заради това някъде, тук споменахме, лазера е наречен робот Да Винчи, въпреки че това не е съвсем точно. Значи, в офталмологията това е техника, която извършва 3 етапа на операцията, които са изключително важни. Първият етап е съвършен разрез, който ние наричаме самохерметизиращ се в края на операцията, тъй като той е 300-пален със специфична архитектоника, той може много бързо да се затвори и да осигури бързо възстановяване на пациента. Вторият етап е извършване на отвор в лещата, за да може да се абсорбират и измучат след това белтъците на тая леща от хирурга. И третия етап е нарязване на ядрото на лещата, подобно на парчета на торта. Да. Или могат да бъдат по други форми, какъвто желаем. Искам да кажа така за популярното усещане за такава операция. Какво усещате? Значи човек не мога да кажа не разбрал, не научил, не послушал даже. Представят си инжекция в окото. Да. Много ме изненадваше това, когато аз разказвах за моето чудо. Как инжекция в окото? Първо, няма никаква инжекция. Казвам, няма болка. Никаква. Никаква. Дали ще предам партизански отряд, ако с кърфичка ме боцнат. Да. Толкова съм чувствителна на това. Гледах само едни цветни картинки и си говорих с тях. И те казаха, едното око е готово. И как готово, аз не усетих. Нищо не се усетих. Тоест, вие нищо не усетихте? Абсолютно нищо. После, а с каква опойка? Между другото, с каква опойка минава? За опойките те ще кажат. Да. Опойката, която използваме, е само капки. Само капки. Точно както каза Латинка, не използваме никакви игли или острета, за да поставяме допълнително опойка. Да, аз даже мисля, че се шегуват с това. Освен това, лещите, които са изобретени на НАСА, които аз имах честа да ги видя така в едно плуващо нещо, в някаква плазмичка, и съжалих, че не са цветни, защото изведнъж тряс с синьо око, тряс с зелено око. Те са прозрачни, но имат гаранция 80 години. Ерго, ще ви гледам и отгоре. Защото гаранцията е много сериозна. Добре, да попитам, тя говори за лещите, гаранция 80 години. Сега, диоптрите, с течение на времето имат тенденция за тази прогресия. Сега два въпроса имам за лещите. Първо, има ли риск, някакъв риск след имплантацията на тези мултифокални лещи? И след това, с течение на времето, логично, те трябва ли да бъдат сменяни, подменяни, за да могат да адаптират
естествената прогресия? Или? Аз ще кажа няколко думи за риска. Много е важно, тук така твърдо да заявя, че няма операция, хирургична интервенция без риск. Да. Някъде някой пита, може ли да ми бъде дадена 100% гаранция. Ако някой доктор даде 100% гаранция на някой пациент, че операцията е гарантирана и сигурна, той 100% няма да каже истината. Но какво е положението с тази операция, която ние извършваме? Интересното е, че по данни на Световната здравна организация през 2015 година 20 милиона жители на планетата са оперирани от катаракта, която е същата операция като тая, за която ние говорим. Тоест, това е най-често извършваната операция в света, не очна, общо най-често извършваната операция. През 2020 година пациентите, оперирани от катаракта, ще бъдат 32 милиона. Това е една огромна цифра, която води до това, че операцията е много усъвършенствана. Освен това, операцията се извършва основно на възрастен организъм. Да. А този организъм обикновено има много други съпътстващи заболявания. Да. Така че тя трябва да бъде адаптирана към организъм с други заболявания. Заради това са разработени тези методи, при които риска, аз мога да го съобщя така като цифра, средностатистически изчислен и даден от Европейската асоциация по катарактна и рефрактивна хирургия, е 0,0%, 0,008. Това е средностатистически риск, основно свързан с възпалителни усложнения след операцията. Това е, което е абсолютната истина. Кажете, доктор Тасков. Аз само искам да добавя, че тези лещите, материал, от които са изработени тези лещи, се води най-добрият биологично поносим материал в медицината. Тоест не е регистриран случай до момента, в който имаме отхвърлена леща. Освен това, те работят на принцип, който е различен от принципа на естественото гледане и е свързан с работата на мускулите в очите и с самата структура на човешката леща. Тоест, след като ние подменим леща с изкуствена, тези промени не се отразяват на зрението на нашите пациенти и съответно с времето те не се нуждаят от промяна на диоптера си или да носят допълнително очила. Добре, обяснихте го толкова добре, започнахме с думите на латинка, върнах си кристалното зрение от детството и пак виждам тревичките, благодарихте и ми направи впечатление как казахте, че въпреки колкото и технологиите да вървят напред, защото все пак това е една технология на НАСА, разсекретена за нужда на медицина, човешкият фактор, т.е. да бъдем хуманни и да обичаме това, което правим най-важното. Благодаря ви, пожелавам ви успех. Ние завършваме така. В началото на годината бяха докладвани резултатите в Барселона от едно проучване Blue Mountain Eye Study, което касае документираните последици и рисковете от загубата на зрение. Те показват следното. Загубата на зрение засяга способността за хранене, обличане, шофиране, четене, общуване, придвижване, работа с хобитата. Затова намаленото качество на живот при тези пациенти, забележете, е съпоставимо с инвалидизацията при диабет или някои сърдечно-съдови заболявания. Второ, 8 пъти е по-висок риска от фрактури на бедрото за период от 2 години при хората, които имат смущения с диоптрите. 2 до 4 пъти нараства необходимостта от медицински грижи в къщи. 2 пъти по-висок е риска от развитието на депресия и също 2 пъти по-висок е относителния риск от преждевременна смъртност. Затова, макар и да казваме, че най-хубавите неща са невидими за очите, нека да ги пазим тези очи и да се грижим за тях. Това бе от нас. Бъдете вдъхновени. Останете с Деси и Сашо.